Роденият в Белград Зоран Тодорович получава международно признание след своя дебют в ролята на херцога на Мантуа в театру Деля Маестранца в Севиля, следват веднага ангажименти на различни престижни оперни сцени. Той изпълнява главната роля в Милосърдието на Тит в Мадрид и ролята на Пинкертон от операта Мадам Батерфлай в Виена и Берлин, Алфред в Травията в Хамбург, Еленски в Евгений Онегин в Брюксел, Франкфурт, Ница и Токио. Многократно е гостувал във водещи оперни театри като Баварската държавна опера, Deutsche Oper Berlin, Кралския театър на Моне в Брюксел, Виенската щатс-опера, операта на Сан-Франциско, операта на Лос-Анджелес, Капитолния театър в Тулуза, операта на Марсилия, Саксонската държавна опера, Кралската опера в Ковангарден, както и на фестивала в Брегенц и Националния театър в Токио. Богатият му репертуар включва повечето от знаковите роли за драматичен тенора през 2009 година. Той добавя с голям успех и своята първа Вагнерова роля, главната роля в Лоенгрин в театър Масимо в Палермо. Зоран Тодорович започва сезон 2010-2011 година с дебюта си като Андре Шене от едноименната опера на Джордано в операта на Марсилия. Връща се в театър Масимо в Палермо като Дик Джонсън от Момичето от Златния запад на Пучини, след което пее за първи път партията на Йоан Фюродиада на Масне, постановка на фламандската опера в Гент и Адънверпен. През следващите сезони той пее Фидели от едноименната опера на Бетовен в Лиеж, Отело на концерт в Адънверпен Гент, Флорентинска трагедия в Торино и в операта на Монте Карло с маестро Пинка Стайнберг. Тодорович също така изпълнява ролята на Дик Джонсън в основата продукция на Момичето от Златния запад в операта на Тюрих с маестро Марко Армилиато, Палячи в Москва и Дюселдорф, Дон Хозе в Кармен и Кала в новата продукция на Турандот в Deutsche Oper на Рейн Дюселдорф, Лясовичката в Тел Авив с Анжела Георгиус, която е пява на гала концерт в Баден-Баден и Силата на съдбата в Токио, както и в новата продукция на Крал Артур в операта на Бастилията в Париж с маестро Филипе Жордан. През следващите сезони той ще има сценичен дебют в новата продукция на Отело в Deutsche Oper на Рейн. Световният тенор не успя да скрие радостта от възможността да работи с екипа на Държавна опера Стара Загора, който успя да го впечатли още на първата им съвместна репетиция. Причината да съм тук е музиката. Това е първото ми посещение в България и съответно първото ми появяване на сцената на операта в Стара Загора. Идеята дойде от моята много добра приятелка, на която дължа и много от успехите си в кариерата, Веселина Кацарова, вашият артистичен директор. Тя ми каза за възможността да реализираме нещо в този красив град и в тази красива опера. Проверих графика си и точно този момент беше перфектен да дойда и да изиграя тази роля. Днес бях за първи път на сцената с този екип. Без предварителни уговорки за това от какво се нуждая, както аз, така и диригента, без репетиции с пиано, ние се справихме много добре. Мисля, че хората в оркестъра са добри музиканти. Когато те чуят добър глас, се стараят да дадат най-доброто от себе си. За мен беше огромно удоволствие да бъда с тях днес и да работим. Получени се без големи корекции и повторения. По мое мнение, българските музиканти са добре обучени и може би за това не се притеснявам да пея в България и Русия. Наистина, нивото на музикалното образование при вас е много високо. На откритата сцена на вековете на хълма Царевец във Велико Търново той ще изпълни ролята на Торидо в спектакъла «Селска чест». На сцената винаги давам 120%, не само вокално, но и актьорски. Сигурен съм, че атмосферата ще е невероятна и гласът ми ще напълни това място. Произведенията са част от движението Веризмо, което определям като моята сила. Харесвам да пея Веризмо и Пучини, защото там гласът ми въздейства. Ще дам всичко от себе си и се надявам, че публиката ще го хареса. Пожелавам се да изляза и на тази сцена пред вашата публика, завърши световният тенор.